Чувам ви, разбира се. Ето ни отново и нас, заедно с звездите и първите отличени за тази година. Аз приближавам вече към Кали, която ще ни каже какво означава за теб тази статуетка. Ами много означава за мен. Това означава, че отново успях с нещо по-трудно като стил, защото баладите стават все по-трудни за налагане. Въпреки, че хората много ги обичат, да постигна нещо много за мен. Освен това, както си говорим с Илян, размера има значение. Започнах от такива награди, минах през такива, после през такива и гледай до какви стигнах. Добре, с какво тази песен така успя да докосне до такава степен сърцата на твоята аудитория? С какво ги трогна толкова много? Може би е преживяна по някакъв начин? Еми аз за крехките си 37 години бая неща съм преживяла. Всичко, което съм изпяла, съм го изпяла с много сърце. Освен това, композиторите, които направиха тази песен, ме познават много добре като човек. А и да не забравяме, гледамостта на телевизия Планета и честите ротации правят парчетата популярни. И така, сега ми се иска да попитам Илиан. И какво ще стане, Илиане? Ми ще стане. Това беше всичко от нас. Прехвърляме се отново на сцената, защото ни очакват още номинации. Така е, Петя, благодаря ти. Очакват ни още много номинации, много песни, много добро настроение. При теб определено се очертава да бъде все по-весело и по-различно, и по-шантаво, и по-штуро, и по-емоционално. Ще видим къде ще му излезе края. А при нас става все по-напрегнато. Ние продължаваме с връчването на наградите, защото предстои една много важна категория. Най-прогресиращ изпълнител през 2012-та. Ето и номинациите тук. Най-прогресиращ изпълнител на 2012-та. Номинации за Ани Хуанг, Гергана, Даяна, Роксана, Сияна, Яница. Носител на тази награда през 2011 година бе Джена. Аплодисменти за нея. Именно тя ще ни каже кой е и новият победител. Добър вечер. Как е настроението тая нощ? Я да чуя втория етаж. Я да видим сега. За мен е истинско удоволствие да връча тази награда. Искам да ви кажа само, че този, който печели тази награда, наистина заслужава своя прогрес. И че това момиче наистина много се труди тази година, затова вашите аплодисменти за Роксана! Я да чуя. Рокси! Рокси! След своя изключителен дебют през 2011 година, Роксана успя да се утвърди като най-обичаната от публиката млада изпълнителка. Затова и статуетката за най-прогресиращ изпълнител на 2012 съвсем заслужено отива в нейните ръце. Страшно много се вълнувам, наистина не мога да говоря. Искам да благодаря на всички вас, които гласувахте за мен. Искам да благодаря на целия екип, с който работих през цялата година. Мария и Митко Димитрови, обичам ви. И искам специално да благодаря на Ивана и да й кажа: Ивана, много те обичам. Благодаря ви от сърце. Е, първите статуетки вече са раздадени. Първите победители вече ясни. А сега е време за какво? За какво за вдигаш какво? Ръка там, кажи, с панделката розовата, да. За какво е време? Точно така. Сега е време за хитовете на вашите любими изпълнители от ефира на телевизия Планета. Готови ли сте?
Тогава ги посрещнете! Дами и господа, звездите на телевизия Планета. Не ме моли да забравя. Ти не можеш да върнеш както преди. Исках аз да съм с те, дълго вярват лъжите. Не ме моли за прошка, не, не мога да забравя. Сто пъти аз ти прощавах, не ме моли да забравя. Без теб живея и дишам както преди. Лъжи да изричаш, сто пъти в тях да се вричаш. Без теб живея и дишам, няма я в мен любовта. Свърши, за мен е минало си вече, ти разбери. Само теб исках аз, само тебе аз обичах. Не ме моли за прошка, не, не мога да забравя. Сто пъти аз ти прощавах, не ме моли да забравя. Без теб живея и дишам, както преди. Лъжи да изричаш, сто пъти в тях да се вричаш. Без теб живея и дишам, няма я в мен любовта. Готови ли сме? Всяка нощ съм тебе плака, ти не знаеш как те чаках. Исках да върна мите, но жалко, губех те бавно, малко по малко. Всяка нощ съм тебе плаках, ти не знаеш как те чаках. Исках да върна мите, но жалко, губех те бавно, малко по малко. Чаках, исках да върна дните, но жалко, губех те бавно, малко по малко. Всяка нощ съм тебе плаках, ти не знаеш как те чаках. Исках да върна дните, но жалко, губех те бавно, малко по малко. Благодаря ви! Добър вечер, София!
лошото на мене се случи. В живота от това научих, нищо не е вечно, всичко се променя. Славата и парите преминават, от суетата нищо не остава, само любовта, тя е вечна. Липсва сме, когато съм се струк, като съм сама, дори като се смея. Липсва сме на болката на пук, с останки от душа, правя се, че живея. Колко ли ми коства това, само аз си знам, душата в мене плаче. Тръгна си, остави любовта, сама, като си ръче. Ле-ле-ле, с останки от душа, правя се, че живея. Белек на съдбата, след тази до животна присъда, взела съм, но същата не съм. Кого да питам, как да живея, имам ли право да се смея, щом не мога аз да те върна. Аман, аман, липсва сме, когато съм се струк, като съм сама, дори като се смея. Слушно на малката на пълк, с останки от душа, правя се, че живея. Колко ли ми коства това, само аз си знам, душата в мене плаче. Тръгна си, остави любовта, сама, като си ръче. Ле-ле-ле, с останки от душа, правя се, че живея. Сърдечно.